Здравейте, това е предаването Документите с Антон Тодоров. Темата е много спектърна, но концентрирана основно върху влиянието на тайните служби на бившата БКП, на самата БКП, върху посткомунистическия елит в България. Защо едни и същи хора са като абонирани за публичната власт през първите 20 години на прехода? Защо едни и същи хора, които обещаваха едно по време на предизборни кампании, които ни призоваваха, че няма да ни предадат, няма да ни излъжат, март месец 97 година, няколко месеца по-късно, не само, че не излъгаха, но го направиха в индустриални количества. Говоря поне, що се отнася до назначаването на бивши секретни служители на тайните служби на ключови места. Но преди да започна с изброяването на този паноптикум, на тази галерия, бих казал, от хора, голямата си част работили за чужди национални интереси, бих искал да започна с демиурга на тези назначения, както го наричам десния голем, господин Иван Костов. В израелския фолклор големът представлява същество, което е одушевявано, т.е. него се вдъхва живот, като му се поставят бележки, в които се пъхат в устата му и по този начин му се вдъхва живот. Някой казва, че за десния голем Костов огромно влияние имат едни други хартийки с финикийски знаци, но така само се твърди. Не знаем дали е точно така. Схващате иронията, сигурно, в това, което говоря. Искам да покажа една кадрова справка. Това е автобиография. Кадрова справка, подписана от самия господин Костов. Тя е за целите на кандидатстването му като народен представител през 91-а година. Това е изборите, на които СДС спечели и Костов стана министър на финансите. Ако внимателно се вгледате в тази кадрова справка, ето подписана е с характерния негов подпис, 12 септември 1991 година. Ако се вгледате внимателно в тази справка, колеги, ако може нагоре пак да един тур да направим, в нея няма да видите нито едно фактче, нито едно твърдение, нито един по-точно факт от тези, които сега ще ви кажа. Този човек не съобщава, че е бил преподавател в Център за идеологически дисциплини към ВМИ Ленин. Не съобщава, че е бил в Карл Маркс преподавател идеологически. Не съобщава, че най-близките хора, с които е работил, са били висша номенклатура, част от тях съветници на Тодор Живков, генералния секретар преди 89-та година на Компартията. Затова пък е предаването Документите, за да покажем всички тези неща и да ги направим явни, документално обословени, документално доказани, да ги въведем, така да се каже, в научен оборот. Иван Костов в 74-та година завършва ВИИ Карл Маркс, политикономия, и веднага става есента, печели конкурс и става асистент в катедра политикономия. Появява се още 95-та година, колеги, ако обичате, факсимиле номер 27 в архивите на катедрата по политикономия се появява още януари 75-та година, ако обичате така да го сложим на цял екран. Ето това е един протокол от катедра политикономия, 31 януари 75-та година, за пръв път проучил съм целият архив на този факултет и на тази катедра. Това е първи документ, в който той се появява. Няколко месеци малко преди това спечелва конкурс и ето го като асистент 75-та година по политикономия. Още с първите месеци и години той е изключително приближен на шефовете на тази катедра. Погледнете кои са хората присъствали на това заседание. Стоядин Савов, там са професор Павлидис, Жака Ройо, професор Мечев, Йован Цокович, един комуняга югославянин, който емигрира 40-те години, доцент, също близък до него, и господин Костов като асистент в тази компания.
Какво е преподавал по това време този човек, за да направи такава рязка кариерата няколко години по-късно, да се появи като дясна ръка на икономическия съветник на Тодор Живков? Години наред той преподава политикономия. Ето някои от неговите публикации, например в този годишник на катедрите по марксизъм-ленинизъм при висшите учебни заведения. Ето годишника от година 21, книга 2. Ето какво е написал главният асистент тогава Костов за периодичността на икономическото развитие. Ако погледнете библиографията, позовавания изключително на Маркс, на Енгелс, тези, които говорят, че този човек едва ли не е бил така репресиран по това време, едва ли не ДС го е преследвала, всъщност след това предаване ще трябва да забравят тези, прощавайте за израза, глупотевини, защото господин Костов е бил изключително приближен на самия връх на комунистическата държава. Това са публикации от издания, които вече няма да намерите, защото те са такива индоктриниращи. Ето с доцент Алексий Алексиев, съвместна статия «Важни проблеми на научно-техническата революция в България». Алексий Алексиев, щатен сътрудник на Централния комитет на БКП, един от най-така подкрепящите Костов по това време. И както той обича да го прави, след 1989 година Костов тотално се отрича от този човек и в едно интервю, вече в след преходни времена, той изразява огромното си разочарование от този човек, който капчица благодарност не е имал към тези, които са го издърпали на тези позиции. До 79-та година господин Костов преподава политикономия. Ето един протокол от 77-та година, в който виждаме, че последващия десен голем, както го нарекох в началото, т.е. култова фигура на дясното, в кавички, схващате, пак казвам, иронията. 77-та година е поставен въпроса за неговото освобождаване, но това не е заради дисидентстване, не е заради някаква дейност, която е била против режима, не е заради дезавуиране на марксизма, на ленинизма. Причината е много прозаична. Ако не бях я прочел в документите на Държавна сигурност, нямаше да повярвам, че е такава. Ето какво пише в предложението на ДС за откриването на дело за оперативна проверка на Иван Йорданов Костов и долу е написано причината, поради която този човек на няколко пъти му е поискано отстраняването от ВИИ Карл Маркс. Не за това, че е критикувал Живков, напротив, той е съветвал няколко години по-късно, вече започва да съветва и самия Живков. Правил е опити да установява интимни отношения със свои студентки. Ето това е причината, поради която господин Костов, да, знам сега някой от вас, че това им се струва като небъдна работа, но тихите води са най-опасни, както ще разберем след 89-та година. Ядохме му по парата на този човек, на неговото коварство, дволичие и безсърдечие. 89-та година, април месец, за да докажа това, което твърдя, че той е бил в екипа, който съветва Живков, ето едно собственоръчно написано предложение за курс по международни икономически сравнения от главен асистент Иван Костов, което е изпратено до декана на факултет обществени професии в ВИИ Карл Маркс. Костов се преподава в Центъра за идеологически дисциплини на ВИИ Ленин, политикономия, но иска да води курс да се върне в ВИИ Карл Маркс, април 89-та година. И какво пише в това предложение? Пак казвам, тези документи, тези последните двата, са от личния архив на господин Костов, който притежавам целия в пълнота. Какво пише там? Колеги, само върнете малко нагоре и задръжте на това, което е жълто. От 83-та година той работи в научно-изследователски институт по прогнозиране на социално-икономическото развитие на НРБ, като сътрудник на член-кореспондент Иван Илиев, участвал съм в разработване на прогнози и стратегии за развитие на страната до 2000-та година. Кой е професор, след това член-кореспондент Иван Илиев? Това е главният икономически съветник на тогавашния диктатор Тодор Живков. И когато година по-късно, ноември месец 90-та година, Кевор Кеворкян гостува на Живков и му задава въпрос. Всъщност Живков го пита сега, Костов ли ще правите премиер? Самия Кеворкян е изумен. Откъде пък накъде диктатора, бившия, знае за господин Костов? Ето обяснението. Главният икономически съветник на Тодор Живков,
Иван Илиев, негова дясна ръка е бил Иван Костов по ония години, 80-те години. Ето откъде паднали е сваления диктатор, знае за лицето Костов, който се появява една година преди това, няма и толкова, по тогавашната държавна телевизия. Извървяваме няколко години напред, за да видим какво е влиянието на службите и на някогашната номенклатура върху Костов, който се готви за скок за овладяване на властта. Правя връзка с предишното предаване, където говорихме за това, че Костов провежда срещи с Николай Добрев. Тези срещи са провеждани абсолютно без знанието на хората от най-близкото, ако щете дори, ръководство на СРС по това време. Знаете, че разполагам с огромни архивни масиви. Не, че се хваля, само подчертавам на каква база градя всичко, което твърдя и което говоря. Та, понеже притежавам и архива на СРС в голямата му част, всички протоколи от Националния координационен съвет, искам да покажа протокола от 14 януари 1997 година. И правим връзка как един човек, който цялата си кариера преди 1989 година е дължи на идеологическо слугуване на ония режим, как след това, 7 години след падането на режима, този човек започва да провежда задкулисна, двойнствена политика на колаборация и съглашателство с БСП. Ето втора страница от протокола от заседанието, пак казвам, на Националния координационен съвет на СРС, 14 януари 1997 година, вторник, състояло се заседателна зала на културния дом Красно село. Дълги разпри, дълги разговори, десетки, стотици страници е този протокол. За целите на днешното предаване, изключително важно е да кажем какво настоява господин Костов на това заседание. Той настоява, че не трябва да има, в никакъв случай не трябва да се разговаря с БСП, в никакъв случай да не се приема среща Костов-Първанов. Окей, такава среща не се приема. Само че на 5, т.е. 10 дни преди това, Иван Костов провежда среща с Николай Добрев, на която договаря всички параметри, така да се каже, на осигуряването на БСП и нейното запазване, като едва ли не системна партия. Всъщност това беше времето, в което можеше БСП, заради нечуваните престъпления, които извърши през тези 7 години след падането на тоталитарния режим и онези престъпления за 45 години, в които нейната предшественичка БКП направи, тази партия имаше реална възможност да бъде елиминирана от политическия живот на България и много от проблемите не щяха да ни бъдат спестени. Но няма как да се случи това нещо, тъй като господин Костов по това време се договаря с Николай Добрев. Договарят се да няма тъй наречения лов на вещици. Никой не е мислил да прави такъв лов на вещици. По-скоро трябваше да има една лустрация и декомунизация. За съжаление, трябва да кажем, че тези неща не се случиха. Но да направим връзка с днешното предаване, влиянието на държавна сигурност върху прехода в България. Кои бяха хората, които осигуриха домакинстване, така да се каже, на господин Костов и на господин Николай Добрев? Срещата се провежда на Копитото в един ресторант, тогава, който е собственост на двама извънредно близки на Иван Костов хора. Това са братя Джанкови. Братя Джанкови са хора, които намазват много дебело филията след това 97-8 година покрай една мушенгия, както се казва на чист български език, с ръководство въздушно движение, но специално за тая сделка ще говорим, когато имам предаване за бизнес кръговете на Иван Костов и висшето ръководство на СРС. Проверяваме в архива на комисията по досиетата и какво откриваме? Откриваме, че Красимир Джанков, още като войник, е агент на ДС, на Векере. Избрал си е псевдоним за работа Савков, т.е. домакина на срещата между Костов и Николай Добрев, срещата, на която са уточнени параметрите, с които на БСП няма да им бъде търсена отговорност, на висшите кръгове лидери от БСП няма да им бъде търсена отговорност, на министрите от правителството на Виденов няма да им бъде търсена отговорност, се договаря на Копитото.
Пак казвам, домакина е бивш агент на ДС, изключително близък на Иван Костов, казва се Красимир Джанков. Най-интересното е, че когато се прочете работното дело на Веки Реецът Джанков, се вижда, че той пише с ужасен брой правописни грешки. Аз съм изумен как този човек след това е завършил филология, да, турска филология, не българска, но трябва да кажем, че в някои от своите доноси домакина Джанков на срещата на Николай Добрев и на Костов, в своето амплуа на Веки Реецки агент, има уникални, просто потресаващи неща. Ето сега какво казва той, например, за разговора на редник Иван Илиев Динчев, за който казва: разбрах, че има приятелка от Своге, която при идване на свиждане му донася вестник Диманш, така е написано. Вестника е френски буржуазен, така е написано от Джанков. Ето препис на неговите. Буржуазен бил вестника, който, видите ли, редника Иван Динчев получава от своята приятелка. Чете и превежда някои от статиите на бойците от взвода. Мрази класовия враг и е предан на органите на ДС. Пак казвам, това е Красимир Джанков, особено близкия на сърцето и на джоба на другаря Костов, човек, който осигурява срещата. Да, операторът виждам, че така успях да го развеселя. Нещата са весели днес. Тогава не бяха весели, мисля, че бяха доста тъжни, но пък нека да подхождаме и с някаква доза ирония, за да показваме, че надмогваме това, което тези хора ни причиниха. Джанков, след като се връща от казармата, след това е вербован от шесто управление, така или иначе, след 10 ноември става един много богат човек, заедно с една от групировките стопанисва едни от най-печелившите паркинги в България. Единият от тях е този на НДК, който в последствие, както каза бившия министър и след това президент Росен Плевнелиев, е продаден на една от групировките и заради това НДК в момента е като с ампутирани крайници, няма собствен такъв паркинг. Чудо на чудесата са разработките, в които са описани връзки на Антуан Николов с братя Джанкови. Бюджетната организация РВД, която налива във фирмите на тия двамата 6 милиона и половина долара срещу задължение да ползва 10 стаи от комплекса, моля ви се, на Купитото. Значи 6 милиона и половина щатски долара за ползване на 10 стаи за период от 8 години. Чудо на чудесата, но ще говорим за тези бизнес обрачи в друго предаване, за да не отклонявам основната тема. Та, стигнахме до там, че господин Костов и преди 10 ноември, и след 10 ноември, като човек, който имал преди това връзки с върха на самата държава, бил е съветник на главния икономически съветник на Живков, член-кореспондент Иван Илиев, бил е изключително близък с Евгений Матеев, академик, също един от най-близките съветници на диктатора Живков. Показахме протокола от 77 година, в която Евгений Матеев го брани като орлица и казва, че ние да, можем да го махнем от нашата катедра, но задължително трябва да му намерим работа и ще го махнем, когато му намерим нова работа. И от 77 до 79 година му търсят работа, след като се разкрива тъй наречения Център за идеологически дисциплини към ВМИ Ленин, господин Костов, 79 година отива там. Изключително интересно е да покажем, че още с поемането на властта, той от 21 май 1997 година, господин Костов не изневерява на традицията, която има и по времето на служебното правителство. В предишното предаване отделих една от частите на предаването за буквално кохортата от агенти на ДС на Румно, които нахлуват покрай служебното правителство на Стефан Софиянски. Знае ли се за тези зависимости? Софиянски, Костов и тогавашния президент Стоянов, който всъщност назначава това правителство. И най-странното е, че никой от тях не си е направил труда да практикува това, което проповядва. Един от трите кита, заради които СДС получи 137 народни представители на изборите, след изборите 19 април 1997 година, е, че над 2 милиона българи поискаха България да бъде декомунизирана, България да бъде лустрирана, наследството на тоталитарните просъветски служби да бъде изчистено.
да не се позволи участие на мръсни червени пари в предстоящата приватизация, да не се позволи влияние на задкулисието в лицето на тези хора да диктува дневния ред на България. Или пък дори и България, която след няколко години, 7 години влезе в НАТО 2004 и след 10 години влезе в Евросъюза 2007 година, да не представлява онази страна, която 2008-2009 година беше заварена от, ако щете, днес управляващите ГЕРБ. При първия мандат 2009 година, аз няма да забравя 2010, тогавашният вътрешен министър Цветан Цветанов каза, че 27 ръководители на регионални управления на МВР са били бивши кадрови служители на Държавна сигурност, назначени по голямата част по времето на господин Костов, Бонев и Емануил Йорданов. Толкова, това е първата четвъртинка на предаването. Останете с телевизия Европа, документите с Антон Тодоров. След няколко минути се завръщаме.